Благодаря на госпожа Балушева и господин Иван Лазаров. Скъпи, мили мои бивши вече ученици, тази вечер за вас е празнична, радостна и тържествена. Такава е и за нас, за мен, за вашите учители. Радостни сме, като виждаме, че малките палавници, прекрасни и правилни училища преди 10 години, сега са хубави, млади хора, красиви и добри. Такива вие станахте за това, защото бяхте в нашето училище. Но ми е малко тъжно. Тъжно, защото се разделяме с вас. Тъжно, защото вече няма да се срещаме по коридорите, няма да си правим забележки, няма да се сърдим понякога. Искам най-сърдечно да ви благодаря за това, че толкова години и в радост, и в тревоги, и в хубави и лоши дни бяхме заедно, работихме, учихме заедно. Искам да ви пожелая най-сърдечно добър път в живота, да осъществите това, което мечтаете, да станете добри хора, любещи млади хора, добри съпрузи, бащи и майки на своите деца. Ако не бъдете такива, значи напразно ние сме се мъчили. Аз съм уверен, че вие ще бъдете добри граждани, където и да бъдете, защото сте възпитаници на нашето училище. И на спортното поле, и в труда, в живота. Благодаря ви, желая ви успех, на добър час, за ваше здраве! Благодаря и на вас, господин Лазаров. Малките са пораснали, така се казваше един френски филм преди години. Не зная дали Майя от спортното училище е била палавница, но като всички деца не се съмнявам в това, но сега е млада, стройна, хубава госпожица, която ще има удоволствието да предложа да чуем сега. Много съм радостна, че в този щастлив за всички нас момент имам честта да отправя своите поздравления към господин Лазаров и всички наши учители. Искам да им кажа, че направиха много неща за нас през тези години, в които бяхме заедно. Благодаря им за всичко. Благодарностите стават все повече, към тях ще се присъединят, предполагаме, още една Майя Тодорова, но от училище в Царов. Първо искам да започна с добра вечер, наши учители, приятели и колеги, уважаема госпожо Балушева. Този последен ден с всички вас в тази прекрасна абитуриентска вечер искаме да направим признанието, което 12 години съпътстваше ученическите ни дни. Или ще се разсърди по-скоро, ако кажа, че все още от малките, които не са достатъчно пораснали, за да се нарекат абитуриенти, но се надявам, че думите, които ще сподели с нас, ще ме опровергаят. Скъпи абитуриенти, приветствам ви от името на бъдещите абитуриенти, настоящите десетокласници. Навярно всеки от вас се спомня първи учебен час, първи опит да напишеш думичката «Мамо», любимата учителка. Не ще забравите и тази последна вечер на раздяла, но вечер изпълнена с много добри пожелания, усмивки и светлина. Не ще забравите и прекрасната бална нощ, която ви предстои. Бъдете винаги упорити, трудолюбиви, защото пред вас е животът. И въпреки трудностите, които ви предстоят, не се отчаивайте. Бъдете силни и смели. Вярвайте в себе си. Вярвайте в търсенията си. Не губете стремежа си за обновление и усъвършенстване. И нека домът, който живее душата ви, прозорецът да е много широк. Вратата не е важна, защото колкото по-голям е прозорецът, толкова по-надалече ще виждате. Бъдете чисти и свежи като утринната майска роса. Бъдете упорити и живейте истински. Тази нощ е само ваша.
Благодаря на всички, които споделиха толкова хубави думи с нас. Надявам се, че сами се досещате нищо друго по-хубаво от това, което пожелаха те и към което се присъединявам и аз. На здраве, звънят на чашите е ваш. Айде, момчета! Да са живи и здрави! След 5 години пак да са живи и здрави! Айде да се Тя е също класна, може и да се мъчи. Гошо!
екип, 11 Б клас, Веселка Алексиева, Гергана Янчева, Миряна Кирилова, Тодор Кюшелиев. Екип 2, 11 Б клас, също Хризантема Марчева, Илка Иванова, Здравка Стоянова, Меглена Иванова и Боряна Георгиева. 12 клас, екип 2, Анелия Живкова Борисова, Дорослав Божидаров Томов, Майя Тодорова Караиванова, Теодора Токушева Димова и Маргарита Павлова Алексиева. Средното общообразователно училище Юрий Гагарин, пълните отличници Майя Иванова, Павлина Димитрова, Елица Еленова, Стоянка Стефанова, Елена Димитров. И тъй като спортното училище има своите национални, международни участия, тази вечер, за съжаление, между тях не са майсторите на спорта Станислав Калчев и Мария Кочева, които продължават подготовката си за олимпийските игри. Но традиционно в момента са на Велнике, защото визата за олимпийските игри не задължава да продължат своята подготовка. Но майсторът на спорта Рустин Арманов е национален състезател